са от регионален, национален и международен характер, през годините никак не са малко. Перник, Широка лъка, Сливен, Ямбол, Карлово, Пазарджик, Панагюрище, Копинци, Раковски, Костенец, Триград, Симитли, Челопеч, Варна, Стара Загора имат участие в Международния кухненски фестивал Пътят на камбаните, град Солун, Гърция, Ратевски фестивал село Ратево, Северна Македония и много други места, като в повечето от изброените изявите не са еднократни. Броя на участниците е неограничен, но обикновено варира между 20 и 80 души. Възрастовата граница също не е строго регламентирана. От 3 годишна възраст до 75-80 години. Участниците са предимно мъже. Не са малко грамотите медалите за участие. Според спомените на старите жители на село Варвара, Варвара празнува Дервишов ден на Василов ден. Започва да се празнува преди много години. Историята му датира още от времето на османското робство. Тъй като кухненските игри са чисто езически, прогонването на злите духове и надеждата за повече здравни березе, хората от селото са се маскирали някога на 14 януари Василов ден в старски година. След това обичаят се превръща в традиция и започва да се повтаря всяка година и така до ден днешен. Подготовката за празника започва 2 месеца преди Василов ден, на Димитров ден, 26 октомври. Участниците в празника са предимно мъже и те започват да стягат своите костюми и маски, с които ще се представят. По-махали се разделят на групи, като се стараят никоя група да не види маските на групи във Варвара, са изобразявали предимно животни. 2 месеца преди празника, всяка вечер по-тъмно, младите участници, закачени по тях звънци, минават през селото и гонят злите духове. Всичко лошо, което се е случило през годината, да си отиде и никога повече да не се връща през новата година. Много веселие се проводи обрядът невестката. По традиция за 23 декември, първия ден от Коледа, читалището се провежда дървишко събрание, предхождащо празника. На него се избира дървишки ансамбъл, който включва невеста, младоженец, бебер, беберица, циганин и циганка, мечтар и мечтар, поп и всички се водят от гайдарджия и тапанджия. Така избрания ансамбъл още в ранни зори на празника започва включването на костюмите, които са строго определени, местни, автентични. Тукман, черно палто, шамилски параклъци, шишири, пояси, елеци, аби, югли. Беберицата в стиховете зелени клонки и круше, с които невестата ще скичи почти през целия ден стопаните по главовете, които ще посетят и гостите дошли да уважат празника. Зелените клонки се раздават за здраве и берекет през новата година. Хората участници в ансамбъла малко преди полунощ се събират в сградата на читалището, за да облекат традиционното облекло за празника. Заедно за събралата се вече тълпа от хора да срещат новата година. Започват хората, а ансамбълът кичи присъстващите в клуше за здраве. Това продължава до 1:30-2 часа, когато ансамбълът тръгва на своята обиколка от селото, под звуците на гайдата и ударите на тъпана, съпроводени и с дръпването на звънците и бакърите. Тръгват от центъра към един край на селото и стигат до другия. Към 10:30 часа преди обяд стигат до центъра на селото, където ги очакват много хора, местни жители и гости. Дървишките свирни продължават и тук, където се
се играе традиционното дървишко хоро. Молим всички, които не участват. А сега да видим каква пица си направил. Отстъпете си от пицата. Когато я провила нашата сърта, Калина, тя е много работна, да знаете. Иска бой да вземе и задача да направи. Трябва всичко, бе и полето да работи, много тя има нашата Калина. Ама искаме да й намерим негови бичари, за да я задомим. Айде! Хареса ли пицата? Направена. Много е хубаво е това. Чупи си повече. Чупи си посъден. Умоляваме ви, оставете кугерската група да се пази този спомен в нашия архив. Сърдечни благодарности, уважаеми господа, дами и прекрасни малки деца. Вие сте нашата гордост. Обичаме ви! И на спонсорите на фестивала Община Септември, Минерален плаж Варвара, семейство Гешеви, Супермаркет Марина Бранко Георгиев, фирма Валдани, Сдружение Света Марина Сийка Георгиева, Борис Кръстанов, Балабанов и основният спонсор Месокомбинат Орион с представител Иван Папазов. Сега да помолим уважаемия господин кмет да дойде за снимка. Моля ви, господин кмет. Как без вас? Моля ви се. Може
забележите, може да ги хване. Голяма група, голяма. Най-голямата днес. Благодаря ви. Да може да играете. Още 5 минути са ваши. Очакваме куперски колектив и възрожденска група с черешов топ при начално народно читалище Обнова 1869 година, село Кабарево, община Павел баня, област Стара Загора, с ръководител